Продължават инициативите на Дирекция Бюро по труда Враца за подпомагане на безработните за успешна реализация на пазара на труда. Експертите организират информационно събитие под надслов Да работиш е яко, на което ще бъдат представени услуги за безработни, учащи се или пенсионери. Събитието ще се превоте на 25 октомври от 11 часа пред сградата на Читалището във Враца с участието на Регионалното управление на образованието и ученици от професионални паралелки, които ще направят демонстрация на част от уменията и компетентностите по различни професии.